колеги, само искам да ви кажа, че Клаус Петър Кол, който е шеф на Универсум, най-голямата федерация по бокс, от началото е бил противник на женския бокс, да се залага и да се развива, но след присъствието на Деси, след негово признание пред медиите направено, той вече е за и с двете ръце за развитието на женския бокс. Аз също искам да допълня като информация. Причината, която аз не можах да дойда веднага след моята защита на титлата във Франкфурт, беше, че бях поканена лично да участвам в един филм. Това е сериал на немска телевизия. Го дават в RTL почти всеки ден. Unter uns или Между нас, преведено се казва. И разбира се, това беше една огромна чест за мене като чужденка, поканена в немско предаване във филм да участвам. Това ще бъде излъчено на 14 и 17 януари 2000 година по RTL в 5:30 немско време. Или, доколко знам, 6:30 българска. Здравка, Йорданова. При толкова много ангажименти, тренировки, остава ли време за практикуване на тая професия, кинезитерапия, защото тя също изисква своето? Това е единия ми въпрос и докъде би стигнала Деси Кирова в желанията за изява, за слава? Би ли се снимала за някои от големите списания или примерно, както много от фотомодели, достатъчно популярни жени се разсъбличат, би ли го направила? Първо да отговаря на въпроса за кинезитерапията. Искам да кажа, че паралелно до сега успях да комбинирам моята специализация в Кьолн, в университета, защото аз исках да легализирам моята диплома на световно ниво и мога да кажа, че с добра организация, може би края на януари, началото на февруари ще свърша с това. Разбира се, остава ми време по време на почивките между мачовете. Обикновено имам месец и половина почивка. Работя в едни от най-известните практици в Дюселдорф. Като казвам най-известните, не искам да се хваля, че просто съм там, но съм оценена като кадър или като физиотерапевт и се радвам, че хората ме оценяват като талант. Разбира се, мога да кажа, когато човек има желание за нещо и това му доставя удоволствие, винаги ще намери време, независимо какви ангажименти има. Много ми е трудно като свободно време, като съчетаване, но при добри усилия просто до сега успявах да съчетавам едното с другото. Разбира се, аз не мога да работя като един кинезитерапевт по 8 часа всеки ден, но по часове, докато имах възможност през свободното време, това го използвах, защото физиотерапията, както в спорта, човек трябва да практикува, за да му се развива таланта. Аз не бих искала да започна едва ли не от начало, когато свърша спортната си кариера. Затова това го паралелно го правя. Също, когато съм на тренировки в спортния лагер в Хамбург, имам достатъчно материал за работа, моите колеги спортисти и същевременно аз непрекъснато се развивам и в тази насока. Сега, що се отнася за по-известните списания или специално за разсъбличането, защото аз по-известни списания вече се снимах, след време ще бъде доставени тук на медиите. Специално за себе си аз имах предложение в Playboy, в Penthouse, също това са доста известни списания, но аз лично самата отказах да се разсъблека, защото може би съм срамежлива или може би съм консервативна в тези взаимоотношения, но смятам, че това не е моят характер, това не е моето лоби и аз мога да кажа също, че съм достатъчно известна, за да ме прави популяритета по този начин или моят имидж съвсем различен. Просто с една дума, аз съм Дейзи с моя характер и амбиции и просто никой не може да ми промени на мен възгледите за тези неща. Това зависи индивидуално от всеки човек, какви измерения има за живота и за себе си, за бъдеще. Смятам, че
мога да попитам мъжете ми, че една жена е много по-интересна, когато не е разсъблечена. Така ли? Тук не става дума за парите, тук става за характера специално за мен. Лично ако аз съм такъв човек, че ако реша това да го направя, ще го направя, защото го искам. След това другите причини. Но това не са моите измерения просто. И за известността, и за тези неща просто имам други измерения. Или може би имам много ревнив приятел, но това не искам да споделям. Колеги, други въпроси? Ако няма, искам да ви кажа, че Деси е на разположение на всички телевизии и радиа, които искат да си свършат допълнително работа след пресконференцията. Благодаря ви за участието и за интересните въпроси и се надявам по-често да се срещаме. Благодаря също.